Турбуленция в зелено движение. Овладяна ли е партията? Ще разберем от Борислав Сандов. Добър вечер и добре дошли. Превзета ли е партията? За това говорите? Не, все още не е. Имунната система на зелено движение се включи. Ние още в учредяването на тази партия в 2008 година си говорихме, че най-големите рискове ще дойдат, когато се появи властта и парите. Защото това за всяка една организация, която участва в политиката... Е изпитание най-малкото. Изпитание. Аз мисля, че на този етап, поне в Народно събрание, в правителство, се справяме успешно и доказваме, че не сме партия, която трябва само да стои отстрани. Напротив, можем да бъдем пълноценен партньор в управлението на държавата. А иначе, още тогава, както казах, задействахме някои механизми, които да противостоят на подобни опити. И те в някаква степен сработиха, защото когато се установи този процес на опит за такова надмощие чрез различни лоши практики, нарушение на устава, се предотврати на момента, касира се заседанието през декември, създаде се анкетна комисия. Достатъчно време дадохме на тази анкетна комисия. Не сме коментирали навън тези процеси. Вероятно нямаше да ги коментираме и сега, ако не беше изтекал доклада. И след като изтече доклада, ние бяхме длъжни да ги коментираме. Надявам се силно, че... Кой е карал тези калинки? Нали така е модерно да се говори? Калинки? Не, това не са точно калинки. Калинки са когато участва държавната власт. Ми така да, но това е... Някои от тези хора се опитаха да бъдат калинки в държавната власт. Аз бях един от хората, които се противопостави на това. И в някаква степен това ми се върна като на мен, на мои колеги, като мъст. Тогава ние ще ви покажем как ще превземем партията и тогава вече ние няма да търсим вас за назначаване. Аз мисля, че тези хора нямат потенциала за държавната власт. Не е въпросът дали са в една или друга партия. И те плавно си отиват. Част от тях напуснаха веднага, други напуснаха във времето. Сега Националният съвет започна онзи ден на разисквания по доклада и гласувания по доклада. Мина през няколко точки. В момента тече заседание. Аз буквално съм излезен от заседанието и съм дошъл да ви гостувам. Не очаквах, че ще коментираме самото заседание. Това е отделен въпрос. Тече останалата част и мисля, че ако се съобразим с препоръките на анкетната комисия, която беше съставена по един демократичен начин, пак казвам, това са механизмите чрез контролен съвет, анкетни комисии, ние да можем да овладяваме тези процеси, мисля, че ще се доведе до оздравяване на процеса. Другият въпрос е, че стана доста публично, но знаете ли, често пъти публичността всъщност помага на тези процеси. Ако ние правим всичко на тъмно, в един момент хората, които са избирателите, които нямат достъп до партийния живот на своите представители, няма да разберат защо тези хора така се промениха, защо гласуват по този начин, защо правят тези действия. Това е резонен въпрос. Избирателите си го задават този въпрос. Сигурност. Едно със казваш сигурност. Преди избори, след това действаш по различен начин. Да, затова казвам, че при нас няма да се наблюдава това поведение. До сега не се е наблюдавало. Вярвам, че няма да се наблюдава и в бъдеще, точно защото сработи имунната ни система и за да бъде доказано това, разбира се, на следващото национално събрание, което ще бъде след около месец-два, се надявам, че ще се върне изцяло и реда и ще се върнем изцяло в устоите, които и като принципи, и като политики. И тези хора, които са опитвали през апаратни хватки, през овладяване с надмощие по такива пълномощни и така нататък, да нямат място повече при нас и да се опитаме да привличаме хора, които са изцяло чисти като морални намерения. То е трудно да се намерят тези хора. А в контекста на местните избори, ще бъде ли тази сглобка по-силна, по-здрава или напротив? Ако имате преди предишната тема спрямо местните избори, надявам се, че ще бъде по-здрава, защото, отново казвам, когато нещата се случват публично, когато има проблеми и те се показват и се решават открито, то е по-скоро вдъхва увереност, че ето тези хора имат имунната система и успяват да противодействат на тези практики. Следователно ще могат да противодействат и в представителство в местните общински съвети и като кметове. Между другото, самата, вие нарекате сглобка, самата широка коалиция, която се заформя, защото тя дори е по-широка от тази, която в момента е в управлението. И те сами се нарекоха сглобка, тези, които в момента са в управлението и продължават да се наричат така, защото било най-удачно. Да, но за местните избори конкретно ще бъде коалиция и ние сме в финален процес на завършване на коалиционно споразумение. То ще си бъде коалиция, истинска с коалиционно споразумение. В нея съществуват в момента много, много демократични
опит да се търсят консенсусните решения. На първо място ние имаме на местно ниво решаването на дадени въпроси, когато има спорове, кой да е най-подходящия кандидат за кмет, а кои да са хората в общинския съвет, не просто на квотен принцип, а по отношение на реален дебат. Когато този въпрос не се реши, този въпрос се отнася до така наречения централен борд, в който влизат представители на тези партии и които се опитват да намерят решение, нещо като панелисти, нещо като медиатори в този процес. И ако този въпрос не може да се реши на това ниво, има вече окончателно ниво, което е лидерският състав, лидерският екип, който вече взима решение в едната или в другата посока. Но това в някаква степен дава гаранции една трудна коалиция, защото всяка коалиция е трудна, нали? По-лесно ще има ли тежки партия, моменти но... между Продължаваме промяната и Демократична България, заговори се за Бургас? Има, да, има тежки моменти, разбира се. От една страна всяка партия иска да представи своите хора в най-добра светлина и да им даде най-голям шанс за изява. От друга страна... Ще имате ли различни кандидати на различни места? Не случайно ви задавам този въпрос. Ето, например, за Бургас разбрахме Ивайло Мирчев скочи и каза, ние не сме съгласни с този кандидат. Имаме си свой. Така е, това може ли да се повтори този сценарий на други места? За Бургас в момента наистина има двама кандидати, които отиват към борд. Те отиват към това ниво, след като на местно ниво не е постигнато съгласие. Се отива към борд и се надяваме, че този борд ще реши въпроса. Ако не се реши, ще отиде на лидерско ниво и тогава би следвало да бъде решен. Някои хора, независимо, че смятат своя представител за най-добър, ще трябва да приемат, че решава нещо друго. И тук вече ще се търси определени баланси, предполага, защото ние имаме особената ситуация на партньори, които в последните парламентарни избори са се явявали заедно. И трудно може да бъде измерена колко е тежестта на един или на другия. На предходните парламентарни са се явявали отделно и имат отделни различни тежести. Преди това обаче, на местните избори, единият партньор, всъщност и Продължаваме промяната, а ако говорим за София и Спаси София, не са се явявали като политическа формация заедно и трудно може да бъде измерена тежестта. Затова е много важно да се подхожда конструктивно и да се търсят дълбочинно решенията на въпросите, включително с приема някои от компромисите къде и да се подхожда с медиация. И... битка? Да, в столицата ли ще бъде най-тежката битка? Мисля, че не. Мисля, че в столицата ще ни бъде по-лесно, защото независимо това обединение... от това, кой ще е кандидатът на ГЕРБ ли? Да, независимо кой ще е кандидатът на ГЕРБ, защото в София ние имаме много силен кандидат и на второ място имаме много широко обединение. А той ще бъде ли припознат от сините, от десните? Аз мисля, че голяма част от привържениците на политическите партии, включително на това, което вие наричате сините, предполагам, че имате предвид господавателите на ДСБ, една част от тях са съгласни, друга част не са съгласни. И аз се надявам колегите да могат да намерят мостовете за диалог с тези хора, за да ги убедят, че наследството, което носи, не е онова, което ще приложи Васил Терзиев. В смисъл, неговите родители, прародители и роднини няма да определят политиките, заради които той се явява на тези избори. Вярвам, че ще се намери път. Няма никога да е 100%, и то не само при сините, както вие казвате, и в друга част от политическия спектър, който застава зад неговата кандидатура, може би ще има гласове, които няма да са в тази подкрепа, но все пак смятам, че в своето мнозинство, дали на първи или на втори тур, Васил Терзиев ще стане... Първоначалният ми въпрос за сглобката беше, може би не го разбрахте, но хубаво ви обяснихте начина, по който ще се избират общите кандидати на Продължаваме промяната Демократична България. Дали тези местни избори всъщност няма да разтурят и да щупят тази сглобка или напротив ще направят по-силна? И двата сценарии са възможни. В голяма степен ще зависи как ще се проведе кампанията. Дали хората, които са се почувствали засегнати, недооценени, ще все пак подкрепят или поне няма да работят против така вътрешния си конкурент. От друга страна, какъв резултат ще се постигне? Резултата сам по себе си ще определи дали това решение е било правилно или не. Но факт е, че в зависимост от тези процеси съществуват и двата сценария. Съществува сценария и за по-сериозно втвърдяване на връзките между партньорите, съществува и сценарий за разклащане на тези връзки. Предстои да видим. Да. И сега ми се иска да поговорим за Росенец и Лукойл. Днес разбрахме от Гвоздейков, че България няма да плати на Лукойл за пресрочното прекратяване на концесията. Това съвсем сигурно ли е? И след като поеме контрола, има ли капацитет държавата да се справи?
Намираме се в особена ситуация. Росенец не е просто един търговски договор. Категорично. Тук трябва да имаме предвид външнополитическата обстановка и санкциите, които има, между другото, които България направи изключение, но въпреки това ние не виждаме смисъл от гледна точка на това, че тази рафинерия храни режима на Путин, който режим на Путин в момента убива невинни граждани в Украина. Продължава вече дълго време да го прави. А от друга страна са дългогодишните, бих казал, нелоялни практики, предприятието да не плаща никакви данъци в България, понеже отчита огромни загуби, което сами знаем, че това е... Сега се казва, че и свърх печалбата не била плащана. Нали разбрахте? Да, разбирам. Но казвам, че това не е бил лоялен партньор в годините. Но признавам, че нямам достъп до този разговор. Министър Гвоздейков, екипа в Министерски съвет, предполагам, са преценили добре това, което да бъде изказано от министъра. Трябва ли да се прекрати пресрочно дерогацията на вноса на руски нефт? Този въпрос също признавам, че не мога да коментирам в детайл, защото не съм запознат с всички факти и обстоятелства. Има документи с класифицирана информация. Не, питам. И не мога да го коментирам от тази гледна точка. Иначе моето мнение е, че България не трябва да оказва съпротива по отношение на налагането пакети санкции на Руската федерация, докато тя продължава да се държи по този начин на световната сцена и да нарушава международни договори от най-голяма важност. Да, и дали всъщност рафинерията може да работи с друг петрол, различен от руския? Това е основният въпрос. Защото знаете, че към момента 99% петрол е руски. Така е. Личното ми мнение от това, което съм наблюдавал и между другото съм правил допитвания още докато бях и в Министерски съвет, е, че тази рафинерия може да работи с всякакъв вид петрол. Технологично не това е много лесно. Не говорим само за Уралс. Разбира се. Допитал съм се до експерти и знам, че това е много лесен технологичен метод за пренастройка, така да се каже, на оборудването, което да работи с всякакъв тип петрол. Спомням си, че дълго време рафинерията работеше 60% уралски, 40% Брент. Така че явно може да работи и с друг петрол, не само с уралски. И ми се струва, че това е било опит да се представи като невъзможно действието на рафинерията с друг източник на гориво, освен руско. Да, така сега, може. Всъщност, странно ли, че цената на колонка е такава? Чух Делян Добрев, който каза, ми трябва цената да е много по-ниска, когато се работи с почти 100% руски петрол. Да, но тук проблем е на друго място. Това са данъчните складове и това е монополното или картелно положение, което Лукойл има спрямо данъчните складове. Това в голяма степен нарушава конкуренцията. Това ще остане и сега, нали знаете, като основен проблем. Аз вярвам, че политиките на правителството и на мнозинството в парламента все по-ясно се вижда, че системно се работи по тези въпроси, така че ако сега на дневен ред е това, може би в утрешния ден ще бъде отново за данъчните складове. Защото е много важно каква ще бъде цената за потребителя. Разбира се. Да не се окаже, че тя ще скочи нагоре. Мисля, че няма как да скочи нагоре, ако се осъществят тези процеси. Има конкуренция достатъчна, има надежни доставки за гориво към рафинерията и тя работи при добра ефективност. Тогава не би трябвало да има завишаване цените. Освен ако не се приложат някакви изкуствени методи отново от страна на ръководството на рафинерията, независимо дали тя е под контрола на компания, сега швейцарска, руска, нали, тук вече можем да коментираме какъв е точно произход, но на тези лица от руски произход. Държавата ще се справи ли с контрола? Според вас има ли капацитета? Е много труден въпрос. Не съм участвал в контролните органи. В смисъл няма поглед върху контролните органи, които са. Да, защото когато говорим за петрол, знаете, дори говорим и за национална сигурност. Да, от национално значение. Безспорно. Абсолютно. Безспорно е национално значение. Просто казвам, че не познавам така, доколко са квалифицирани и доколко са надежни служителите, които осъществяват контрол. Може би, ако се осъществява и контрол върху контролните органи, които правят този контрол, може би ще имаме по-висока доза на доверие към тези институции, защото това е мое изказване с оглед общият проблем в България, свързан с контрола. Липсата на контрол. Да. Сега, като говорим за контрол това и за хората, които ни гледат, морето ни чисто ли е? Тази тема я правим за трети ден. Да. Така, Черно море от една страна е достатъчно чисто, ако гледаме
от гледна точка на биологично разнообразие, екосистеми и така нататък. От друга страна, има локални точки, в които поради изливане на териториални води и канализационни системи, които пряко се изливат в морето, има бактериално замърсяване. Сега знам, че се водят спорове, доколко било обективно изследването, което се направи от активни потребители и Софийския университет, учени на Софийския университет. Аз смея да твърдя, че имам доверие на това изследване и че през годините ние знаем. Чували сме истории, може би някои от нас са били свидетели, като се върнат с разстройство от морето или когато са вече там. Това са локални прояви обаче. Това не може да генерализира цялото Черноморие по никакъв начин. И другото важно, което трябва да се каже, това са наши вътрешни проблеми, в смисъл идващи от наши териториални води. Това, което се случи с терористичния акт върху Нова Каховка, то не се отрази на нашето Черноморие от гледна точка на замърсяване. Поради факта, че имаше течения, които задържаха голяма част и то се оттъй в Одеския залив на част от това замърсяване, а друго беше разпръснато от река Дунав, която все пак е една от големите европейски реки, и тъй като такъв е принципа на водните течения в Черно море, че това замърсяване трябваше да мине през филтъра на Дунав. И просто Дунав го изхвърли, така да се каже, навътре в море. И съвсем на финала на нашия разговор, моля ви, бъдете кратък, за да... Как ви изглежда това? Съдът нареди да се узакони хотелът под пора на стена на Алепо и трябва да приключваме. Абсурдно, шокиращо. За мен това решение не е обективно и е много жалко, че е взето, но трябва да се каже, че в момента Министерство на околната среда и водите и министър на околната среда и водите може да предприеме действия, независимо от решението на съда, и да прекрати това безумие. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Борислав Сандов пред Денят Онер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.